Карбонара – традиционно италианско ястие, което е обичано от мнозина. Но за да усетите вкусът на Италия, трябва да си приготвите тези спагети у дома. В тази рецепта аз съм съчетала малко по-модерният стил с класически продукти, които се приготвят от хилядолетия. Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня. Аз съм Ани, а днес ще готвим карбонара. Карбонара, разбира се, започвам с сваряването на нашите спагети. Аз съм си приготвила 200 грама спагети, които ще са ми достатъчни за сервирането на две порции. Прочетете инструктажа на опаковката на спагетите и ако те стават готови за 11 минути, то вие ги гответе 10 минути, защото след това имаме още около 1 минута обработка на тиган. За 200 грама спагети ще са ми необходими 2 литра вода. Водата вече ми завря, така че ще си изсипа, както казах, 200 грама спагети. И добавям една едра щипка сол. Спагетите са ми почти готови, затова ще си взема малко от водата, в която ги варих. Готовите спагети задължително си ги извадете от водата, защото ако ги оставите, те ще продължат да се готвят и най-вероятно ще ги преварите. Затова си ги изваждам от водата, а си заделям малка част от водата на спагетите, защото тя споява по невероятен начин самите спагети с самият сос, който ще приготвим, който е много специален, не е сметанов. Въпреки че сме свикнали карбонара по този начин да ни я сервират, тя не се прави по този начин. Моята карбонара ще приготвя с панчета. Ето по този начин изглежда. Тя е навита на руло. Това е сушено месо, което е увалено в сол и в специални подправки. Това е италиански специалитет, който се използва по начина, по който използваме и нашия бекон. Така че, ако не можете да намерите панчета, просто използвайте бекон. Изключително ароматен и не случайно е специалитет и деликатес. За рецептата аз ще използвам 150 грама панчета, които ще си нарежа на ситно. Сега ще подготвя и карбонара соса. Като тук вече се сблъскват старата италианска школа с по-модерният почерк. В старата италианска школа казва, че трябва да се използва цяло яйце, но пък по-модерната школа казва, че се използва само жълтък. Поставете си, може би, въпроси на вкус. Ако искате, прибавете цяло яйце. Ако искате, добавете само жълтъци. В случая аз ще използвам 3 жълтъка. Предпочитам с жълтъци да приготвям карбонара. Но ако искате цяло яйце, 2 яйца ще ви бъдат абсолютно достатъчни за тази порция спагети. Сега ще си разделя жълтъци от белтъци, като както казах, аз ще използвам 3 жълтъка. Сега в една чиния ще си настържа около 50 грама твърдо италианско сирене, което се казва Pecorino Romano. То се произвежда от овче мляко и е едно от най-старите произвеждани сирена в Италия. Това е вековна традиция. Повече от 2000 години стада овце, хранени из пасищата на провинциите Лацио и Сардиния, дават млякото за неповторимото Pecorino Romano. Разбира се, ако нямате Pecorino Romano, може да използвате и пармезан или грана падано, но исках да ви покажа наистина класиката в карбонара и вековните продукти. Наистина това сирене се произвежда от 2000 години, скъпи приятели, така че това си е италианска традиция. Сега към настърганото сирене ще прибавя жълтъците. След което ще ги разбия хубаво, да стане на каша.
И скъпи приятели, това е соса за карбонара. Това е крими соса, който търсим, не сметана. Това. Сос карбонара много обича черен пипер, затова съм си приготвила и зърна черен пипер, които сега ще смелям в дървено хаванче. Когато говорим за вековни традиции, няма как да не ви представя и вино Кабиле, което се произвежда от един от най-старите винопроизводители, а именно Вила Ямбол. Серията Кабиле разказва истинска история. Посветено е на древния тракийски град Кабиле, който се намира само на няколко километра от днешната винарна. Виното носи ликът на богинята Кибела, което е вдъхновение от древността. За рецептата не случайно избрах Шардоне и Совиньон Блан, не само защото са едни от най-популярните вина, ами заради балансираният вкус, много приятният финал и ароматен послевкус, което търсим и в карбонара. Разбира се, шеф-готвача първо трябва да опита виното и ако му хареса, само тогава да го добавя в рецептата. Аз именно към края на приготвянето на нашата панчета ще добавя, за да балансирам вкуса и да му дам този много ароматен послевкус, който притежава самото вино. Чудесно е! Вече съм много гладна, не знам за вас. Ако сте огладняли при целият този италиански послевкус, задължително харесайте този видеоклип. Напишете ми коментар дали сте яли по този начин карбонара и коя школа италианска предпочитате, по-старата или малко по-модерната. Както казах, днес ще разгледаме една много модерна и много вкусна версия на карбонара. Сега пускам си тигана да загрява. Ще готвим панчетата на умерен към по-слаб котлон, защото искам бавно да се готвят панчетата и много бавно да отделят мазнината, като искаме хубав, много добре запечени панчета с страхотен златист цвят. И понеже приготвяме една модерна карбонара, ще си добавя една скилитка чесън с обелката, просто с ръка ще я смачкам, за да може да пусне от своят вкус и добавям при панчет. Това е. Една щипка от черния пипер, който щукахме. Само вижте на панчетата какъв невероятно златист, апетитен цвят. Сега си премахвам чесъна, защото той вече не ни е необходим, каквото можа ни даде. Време е за вкус и аромат, което означава около 50 мл бяло вино, Кабиле, Шардоне и Совиньон Блан. След около 30 секунди, след като всичко е станало толкова ароматно, сладникаво и апетитно, изключвам котлона. Трябва малко да успокоим тигана, да го няма това къкрене. И сега е време да си добавим водата, която заделихме от спагетите, за да може по-добре да се спои целият сос. Добавям малко. Чувате ли? Стана тихо. Сега е момента да си добавя спагетите. И веднага добавям от жълтъците с пекорино романо. Започвам да бъркам. О, да! Няма как да не се развълнуваш точно в този момент. Божествено! Добавете още малко от водата. Елате да видите отблизо. Ето това е крими соса. Това. Вижте само.
Колко изключително, изключително изглежда. А сега ще ви покажа и как да сервирате спагети. Ще ви трябва един черпак и една вилица. С вилицата преместете си така едно доволно количество от спагетите и започнете да навивате на вилицата. Така. Ето, виждате ли как се заформи една порция? Може още малко да загребнем. След което слагаме в чинията и сипваме. О, да! Може да добавим малко от панчетата. Малко настъргваме и пекорино романо. Отново черен пипер. Карбонара! Всички знаем какво следва, а именно вкусната дегустация на карбонара. Вау! Вълшебен вкус! Дали защото, освен че италианската кухня е наистина една вкусна кухня, кухня, която носи традиции, може би заради продуктите, които използвахме, тракийското вино, което от нашите приятели Вила Ямбол, благодарение на които това видео достига до вас. Пекорино Романо, 2000 история, панчетата, невероятен италиански деликатес. Ако сте харесали това видео, било ви е интересно и толкова вълнуващо и вкусно, колкото и на мен, ще се радвам да харесате този видеоклип. Оставете ми коментар. Какво смятате за този почерк на карбонара? Дали ви допада или си предпочитате с сметанов сос, който най-често се приготвя у нас? Това беше сега, скъпи приятели, от мен, от Вила Ямбол, невероятното им вино Шардоне и Совиньон Блан и приказна кухня. Целувки! Чао! До следващото вкусно и все така ароматно видео! Ние сядаме да похапваме. Невероятно е! Вау! Вау! Чакам ви в коментарите!